Аз съм Даниел Ненов и днес ще бъде първият ми влог, но мисля, че не изглеждам толкова добре, така че дайте ми 2 секунди само да се оправя. Добре, сега мисля, че изглежда малко по-добре. От 5 години живея в Англия, Лондон, и едно от моите хобита и занимания е да, колкото и лудо да звучи, да катеря сгради, комини и най-различни такива необитаеми главно части. Тъй като главно практикувам тези неща в България, а пък живея в Лондон, това ще ми е едно от първите катерения сериозни в Англия и се надявам всичко да мине сполучливо и да нямам големи проблеми с който и да е било. Та, до след малко. Двоетажни автобуси на повечето българи, които не живеят в Лондон. Ето как изглеждат те. В началото ясно се впечатлях, обаче вече е еднообразие. Пристигнах на мястото, това трябва да е сградата. Мога да вляза тук, може би ще чакам или ще видя откъде друго. Добре. Това не е моето място. И от тук няма да стане. Добре. Знам да ще успея да вляза в самото помещение, където са буковите, защото всъщност оттам има път до място, което искам да отида, обаче може да успея и от тук. Всъщност тук съм на правилното място. Сега проблема е, че трябва да мина от тук, за да стигна до тия букови, а там има някакви строители. Трябва да видя как да мина покрай строителите. Лошо. И този човек там стои. Мамо. Така. О. Мисля, че бих могъл да сляза от тук. Трябва да мина покрай купища хора в момента. Хората ме гледат. Няма от кой да се крия. Най-глупото нещо, което мога да кажа. И още получаващо, че дори не се замислих как биха реагирали хората, докато ме гледа как вървя на ръба на сградата на главите им.
shit. Ще ви спестя пъшканията ми от задъханото ми тяло, докато стреснато слизам по первазите на мигрантите в Лондон. Предлагам Вога да продължи по същество. За всеки случай ще си махна якито, тъй като доста хора ме видяха. Мисля, че това е входа за блока. Кар парк. Това трябва да е за паркинга. Кардек. О, отворено е. Яко. Настъл. Ежедневието е прекалено забързано и хората, специално емигрантите, нямат никакво свободно време. Дори да имат свободно време, то е ангажирано с неща, свързани с тяхната работа или бизнес. Това е хубавото на Лондон, че е на много ниска надморска височина и всичко е много равно. Както виждам, може да видите от една 20-30 метрова сграда може да се види почти цял Лондон или повечето от Лондон, главните места. Ето е вратичката, през която не можех да вляза, за да стигна още по-лесно до самите апартаментчета. Предполагам, че много от вас сигурно се питат или се чудят: добре ли, защо ми да се катеря като някакъв ненормалник. Късната обаче е, че всъщност това мен ме вдъхновява да се катеря, да ходя на високи места дори, ако щете, защото не знам, може би прекалено много филми съм гледал и малко или много се чувствам като супергерой, като ги правя тези неща, а пък и реално погледнато аз не вредя на абсолютно никой с това, което правя. Не крада, не чупя. Главният проблем тук обаче в Англия е полицията и самите хора, защото някой път не съм се катерил на прекалено много сгради, обаче се е случва да бъдат прекалено агресивни към мен или към мои приятели, които сме катерили. Та, искам да кажа, че ако този клип събере 1000 гледания, съм готов да се кача на Auto Arena. Впрочем, това е Auto Arena. И да закача българското знаме на едни от, мисля, че 6 жълти колони високи. Добре, днескашното експора не беше от тук. Надявам се днескашното приключение да ви е харесало. Аз в момента приключвам с обработването на влогът и като за края на моето видео мисля, че трябва да приключим подобаващо с една мисъл.